Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще играя на нова игра на Minecraft и CS. И дано ви хареса клипчето. Ако имате оригиналната, може да играете и с хора. Сега се наслаждавайте на как падам или те падат. Най-вероятно винаги аз. Така. Така, гледате сега, докато най-накрая ми дойде роботчето и така. Хайде, роботче, по-бързо. Ако чувате този звук, това е от Eric Meaning King. Ако нещо чувате хич, защото съм на слушалки днеска и снимам сам. Да, сигурно не те чуват. И не! Ще ме разгромят! Бързо! Бързо, бързо, бързо! Просто видяхте как разгромих те, ама бяха само част от тези, срещу които трябва да се боря. Сега ще пускам с картечници. Добре. Сега няколко човека отиват да завладеят от базите. И ти оставаш тук. Ти не! Не. Така, видяхте, призбиха това, с което пускам войниците. Сега пак тук ще има нещо за разгром. Дано ви хареса клипчето, защото снимам за първи път на тази игра, а играя от много време. И сега тук, добре, с тези ще отиваме на тук. Айде, бързо. Аре, бързо. Така. Оп.
Не, отново разрушават базата ми. Какво? Давай бе, давай по-бързо танкче. Давай. Не! Бягай! Бързо! Не, бързо. Бързо! Оп. Объркал съм. Хайде. Както винаги ме разгромяват, така че може и по-рано да умра. Не се знае. Сега ще ги изчакам малко да се... Не! Нищо няма да чакам! На атака! Клекнали! Атака! Давай! Не! Не умирай! Не! Бягай! Бягай, възстанови се, бягай, бързо, бягай, нещо направи. Нещо по на въпроса направи, моля ви, нещо направите по-бързо. Да, добре, айде бързо, бързо, бягай в гората, бягай. Давай, не, бягай в гората, малко роботче. Ти заслужаваш да живееш. Даваш ми примамка. Така, както виждате, малкото ми работи върви и не знам дали нещо ще направи. Може би да, може би не. Не, явно не, със сигурност не. Тук намерих много зловещи неща. И както виждате, умрях. Това беше от мен. Абонирайте се за мен. Аз съм и довиждане.